26 of us. Очаквайте от 7 май новите хитове на Тандем Видео. Гадната глутница е впечатляващ екшен, който възражда легендата и духа на незабравимия филм Великолепната седморка. Но съвременните наемници не се борят само за чест, слава и паница Боб. Те се съгласяват да защитят жителите на едно малко градче, защото имат неуредени сметки, включващи няколко милиона долара с водача на военизираната групировка, която ги тероризира. Гледайте Робърт Дави и Роди Пайпер в зрелищния екшен «Гадната глутница». Robert Dobby, Roddy Piper, Ralph Mueller, Larry B. Scott, Sean Huff, Patrick Dullahan, Brent Huff. Wow, man, that's beautiful. The Bad Pack.